Първото маунтин борд трасе, организирано на ски писта в България, бе на Бузлуджа. Маунтин борд е хибрид на сноуборда и скейтборда, дъска с големи колела. На нея може да се спускате по камъни, пясък, трева и да скачате от трамплин. Тази планинска дъска е изработена от американците Патрик Макконъл и Джейсън Ли, силно желаещи да се спускат и през лятото там, където през зимата се спускат на ски. Маунтинбордът ни запознава с нови усещания на бордманията. Със сезонната приспособимост и лесно обучение правят маунтинборда неделима част от нашия отдих. Предвид огромния потенциал този агрегат, а именно възможностите за спускане по всякакъв склон и повърхност, било то асфалт или пясък, трева или камъни, кал или земя, неговата популярност расте с стремителни темпове. Универсална конструкция, мек и плавен ход, амортизация на неравностите, малка маса и неограничени възможности за фристайл. Може да леем и леем суперлативи, но не и да предадем усещанията от едно спускане даже за 5 минути. Над 70 младежи от страната тази събота имаха честта да изпробват маунтинбордове, бъги, както и кайтове за сноукайт, маунтинборд и бъги. На трасето се спускаха както начинаещи, така и вече опитни в този вид спорт. Всички качили се да покарат имаха и голям бонус – 80 метрова ескалаторна лента за изкачване. Повече за деня и този вид екстремен спорт. Първоначално възниква като спонтанно хоби, но хората, които са го направили и 93-та година правят първия прототип на маунтинборда. И след 2001-2002 година започват световни шампионати, става международен спорт. Примерно от държави като Русия, като Франция, Англия и така нататък вече правят много сериозни първенства, които са аналог на сноуборд състезанията. Значи има дисциплини по големи скокове, така наречени слалом, бордер крос, фрирайд и всякакви други луди стилове, които са аналог на сноуборда. Хубавото на това нещо е, че сезона при него е много дълъг. Маунтинборда е един много достъпен спорт и поредното доказателство за това е господин Андрей Слабаков, съизвестният режисьор, който успяхме да го качиме на маунтинборд, да направи няколко спускания, естествено и да се натърти много добре. Но по-важно е желанието, не е важно дали ще паднеш или не. Трябва да се кара, естествено трябва да се мисли и за безопасността. Събитието стана малко спонтанно. В началото на седмицата беше приятелско събиране, сега вече има хора от цялата страна, Бургас, Варна, Пловдив, Банско, Русе и най-вече тук от Казанлък. Маниак, карам като от маниак, карам като от силно, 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 силно. Падам като от маниак, карам като от става.